Как се казваш? Кирилка. Откъде си? Този. На колко годишна си? 18. Какво ще ни спеш днеска? Песента на Лили Иванова, ама с дует с Тони Сторано. Може да започнеш, моето момиче. На кого е нужна китара без струни? Тази нощ е бедна. Линейни думи. Линейни думи. На кого е нужна нощта без звездите? Въглен като огън с нощта на звездите. И сега. Въпросът гонят ме въпросните класи, ако сачи разпиват, без пощада душата млада. Нещо друго знаеш ли? Да, знам. Я изпей. Не мога да играя чучек. Я играй. Дай, Чек си един го чек. 29-та песен. Да,